Здравейте всички, пак сме в PvP България. Ако не искате да снимам на този сервер, пишете не снимай, ако не искате, пишете просто не снимай. Шигичка. Без тези шиги, почваме сериозно, мамо видео крави. Това е... В началото не снимам сигурно тази програма, ако не лагне пак като фрапса. Фрапса добра пуш някакъв. То се доближи на мен не ги дава. То всичко избие, дай на мен, не е само ти тука. То всичко избира. Тази музичка на Майнкрафт много ме дразни. Уникално тъпа е. Дай госпожа, ще я спра. Така, готова да срекам играта. Добре, той си остави тук една кокошка между другото. Аз ще гледам да излезе тук, но ще генерират нови прасета. Мамицата му стара. Но както и да е. Опа. Искам да ида на спална, но... Тук много бъркащо. Как да излезна? Аз не знам. Извинете. И какво е това? Това тук може би някакво... заграждение тераса. Да гледаш... Явно половината спална PvP. Тук виждам админите, администраторите и това възголи. Дами и господа, най-великата битка в БГ-то. Не, аз в моят канал съм абониран за Крошчо. Абонирайте се и ще му пиша в сайта. Тук има нови неща. Този как се излезе ясно после. Както и да е. Бъде полю. Лошо. Този как ще излезе сега? Този написа спаун. Ще се телепортирам след определено сега. Това е спауна. Пишете ми, имаше един лош епизод с, знаете, с крафте. Още ми е трудно да говоря, защото съм нов. С крафтинг. Пишете да снимам с него и да, ако ми кажете гаден на микрофона, определено ви подкрепям, знам, микрофона му е ужасен. Определено ужасен. Така, почти се нахранихме още една първа да изживам. Тук има хора с скин, ако искате да ми видите скина. Ето ме, сега шапката не е много готино. И така, това вече е край. Почваме, не ще се бия малко. Ето един играч, нека да го подгоним. Някакъв с армори го подгони, аз също ще го подгоня. Дай са двама. Ще пада го да битка. И аз ще пресрещна двамата. Елате, милички. Те не знаят, че ги следя всъщност. Пак има някакъв флаг, но ме дразни много. Гарантирам ви, че следващите епизоди този лак ще бъде много по-малък. Аз съм в коментатор, с не толкова силен компютър. И за възрастта, ако почне да ми питате, аз съм на 12 години. Не е много за гейм коментатор, но така е. И ето тук почваме да играем PvP направо. И двамата ме затрескаха. Мале. Какви са тия? Това админи? Мале. Тези ми избиха! Те са съюзници! Как ми измамих. Не е важно, в Ender Chest имам още мечове. Това е за този епизод. Ще напиша в описанието, когато качвам клипа. И така, тук има енчантинг. Какво плащам в енчантинга? Нищо. Супер! Само трябва да натрупам левел. Що ми искам да натрупам левел. В друг епизод, това беше само за показване, че ще започна поредица в PvP България. Поредицата няма да бъде много дълга, някъде около 5-6 епизода. Не искам да играя Survival, не обичам много PvP сервери. Пишете ми да снимам на някоя игра, да е бърза, да не е много голяма. И така. Това е.
Тук имам мечове. Имам някаква каишка ми хвърли някакъв. Изгубих си каската, нищо, че не пише другия път и ПВП, ще ми даде нов меч, също така. Ами, добре. Ще напиша това, което е нужно и ще излезна от линия. Това беше от мен, довиждане и до другия епизод. Това е. Чао!